експеримента продължава. Сега е едно от най-важните замервания, точно преди тренировка. Тук е много важно нивото на кръвната захар да е ниско, да е под 6. Това е изключително важно. За да може да метаболизираме повече мазнини по време на тренировката. Ще видим какво ще покажем мера. Ял съм преди около 2 часа и половина. Нивото на кръвна захар обаче ми е 3,9. Което всъщност не е много добре, защото когато нивото на кръвната захар падне под 4, започват катаболни процеси и има голяма вероятност организма по време на самата тренировка да започне да разгражда мускулна тъкан, за да се набави необходимата глюкоза, тъй като мазнините няма как чрез мазнини да се набави глюкоза. Тоест най-правилното решение в този момент е да се направи една въглехидратна напитка, което и ще направя с нисък или среден гликемичен индекс, и по този начин ще вдигна нивото на кръвната захар, но ще го държа под 6. И така ще спра катаболните процеси, ще имам възможност да изгарям мазнини и да метаболизирам всъщност въглехидратите за енергия. Вече съм след тренировка, както ви казах, започнах с ниска кръвна захар под 4. Бих през цялото време на тренировката около 50 грама комплексни въглехидрати с нисък индекс. И сега ще ви после получим. По принцип, крайна тренировка, тренировка за която трябва да е най-ниска. Само че аз да реши за въглехидратите. Тоест, въглехидрата, който пих с нисък гликемичен индекс, се е свършил работата. Вдигнаваме нивото на кръвната захар над 4, което гарантира антикатаболни свойства, но пък не е минало 6, което ми позволява тялото да използва за енергия както въглехидратите в мускулите и в черния дроб, така да включи и телесни мазни, когато пулса и интензивността на тренировката го позволява. Очаквайте какво се случи и след въглехидратното ми зареждане с пълните захари след 30 минути.